Добър ден! Здравейте на всички! Вие сте с ProCryptoG и моите анализи. Ще се опитам да направя поредния стабилен и качествен анализ за тази седмица на биткоина. Започвам от седмична графика, естествено. Месечно няма да я гледам към момента, така съм преценил. Имаме нисходящ тренд, цената пада от 69 000, 67 000, вече 66 000 и ще продължи надолу според мен. Така, минавам на дневна графика. Тук отново виждаме, че тази зона около 72 000 и 72 300 сложен резистанс за пробиване нагоре да продължим. Реално погледнато изчакваме да видим до кое дъно ще стигнем, 65 000 или 64 000. Продължавам 4 часова. Виждате кривата, нисходящото движение. И може да стигнем и до 55-6 хиляди долара в един определен момент. Ще видим, следиме ситуацията. Едночасова графика. Цената пада. И чакаме тук пробив, за да продължи до 64 хиляди. Така. Тук от 66 хиляди, бъдете внимателни на 65 500, защото също може да го пробием. Преминавам на 30-минутна таймфрейм. Виждаме от този връх, който е тук около 69 900, 70 000, как цената лека по лека си пада с нали, около 4000 долара надолу. Ами това е за сега от мен. Преминах през по-големите графики. На по-малките няма смисъл да наблюдавам, защото тенденцията и ситуацията е лятото биткоина да върви надолу, но ще видим и ще се възползвам от всеки един момент. Благодаря за вниманието и надявам се анализът ви да е бил интересен, кратък и сбит. Точно това, което ви трябва, за да ви помогне да се ориентирате в ситуацията. Всичко това видео с образователна, информативна цел не подлежи да взимате някакви сериозни решения спрямо него, ако не сте специалисти или експерти и не разбирате от тази материя. Успех желая на всички и умната на криптопазарите!